Гайс, какво правите? Аз съм тук да ви покажа новата игричка Iron Shoot. Нека да играем. Нека да увеличим, разбира се. Кефи ме. Бум, чакайте, че получавам съобщение за новото ми качено видео. Качването ви е завършено на тако трък. Обига! Аз те познавам. Жестокичка игричка е. Аз сега ще разделя видеоклипа на... Супер жестокото мога да фащате някакви работи. Ти ще се върнеш ли, бебаце? Найс. Така, колко минути минаха от клипа? 2. Еми ще го разделим сега. Сега, нека да излезем от табличка и да поставим това. Сега, какво ли да играем? Нека си инсталираме нещо в твато. В клипа да има нещо. Добре. Аз ще спра и ще се видим след